усложнява доста и техния живот. Юлия, ти работиш директно с момичетата, които проституират. Твоите впечатления какви са? По-скоро искат или не искат този закон? Ние преди 2 години, ако не се лъжа, направихме едно доста мащабно изследване, нашата организация. Пуснахме един въпросник. И мисля, че над 90% от момичета и момчета, които бяха интервюирани, бяха за. За регулация на проституцията, за признаването на проституцията като професия, за внасяне на осигуровки, здравни, пенсионни и така нататък. Значи тук, освен ние хубаво говорим за самите момичета, за здравето и така нататък, но тук има много други аспекти. Тук има момент с човешките права, които в този случай са напълно обругани. Те нямат никакви човешки права. Тук го има и момента с много сериозните корупционни предпоставки, които се създават в този бизнес. Значи това на практика е един абсолютно черно-сив бизнес. Така е, да. Тук го има много сериозния проблем с това, което аз знам от наши клиенти, от клиенти на програмата, проблема, в който се плащат определени пари на определени хора, за да бъдат пазени на черно от една страна, от друга страна се плащат пари на други хора, за да бъдат оставени да работят, което в общини аз визирам по полицията, действително. Да. Всъщност... Дори рекетьорите, които искат пари за тротуарно право. Има рекетьори и полицията плащат и на двете. Те плащат и на едните, и на другите. Едните за да ги пазят, другите за да им позволят да работят. Тоест, това е двоен рекет на практика за тях. Двоен рекет. Според мен, реалното и правилното нещо, което би могло да се случи, което трябва да се случи в една цивилизована страна, е полицията да пази гражданите си. Не да взима пари, за да ги оставя на улицата. Така че има много аспекти този проблем и те са много важни, много детайлни. Действително това, което каза Ели Янкова, е много важно да бъде направено едно истинско проучване, реално проучване сред всички хора, които са познати с проблема и да бъде изработен един действително гъвкав и разумен и дългосрочен проектозакон. В смисъл, проектозакон с перспектива да стане дългосрочен закон. Защото в противен случай отново ще има вратички, отново ще има хора, които ще живеят на гърба на тези момичета. Те ще продължат да нямат достъп до здравни и социални бонуси никакви на практика. Рени, а ти с кои други организации си работила? На практика аз дълги години работих с здраве и социално развитие. Неправителствена организация, която извършва прегледи безплатни на почти всички момичета. Грубо казано, на улицата. Но лошото е и съжалявам, че от тяхна страна няма представител, който директно да застане и да... Те са поканени, но за съжаление не се отзоваха. Съжалявам. Да застане срещу мен и да каже, да, ние работиме, ние ви предоставяме тези безплатни прегледи, но в същото време сме против вашата легализация. Интересно е защо са против, но преди това да чуем зрител. Здравейте. Добър ден. Добър ден. Слушаме ви. Сега, относно проституцията, това за мен са абсолютно пропаднали жени. Вие, ако сте един мъж, бихте ли си взимали такава жена за съпруга? Нека първо да съм мъж, след това да го мисля. Някак си като съм жена и не мога да си представя да съм мъж, пък вие ме карате да си представям и други неща. Разбирам вашето мнение, но вие за или против закона за легализация на проститутките сте? Господина, за съжаление, затвори. Бих се... така че няма как да е легализация. Но така или иначе... Господин никой не го кара да се жени за момиче, което проституира всъщност. Освен това, проституцията като цяло е много широко понятие. А и дали си за или си против проститутките, тях така или иначе ще ги има. Това е най-древната професия. Трябва, според мен, всеки един от нас да има мнение, гражданска позиция, дали е хубаво да го има този закон, дали не, и преди да изрази това мнение, съответно, да е помислил
защо е на това мнение. Това е малко като с наркотиците. Те няма да изчезнат. От хилядолетия има и наркотици, има и жени, които по този начин, даже в някои държави, това, извинете, регулирано, минавайки през религиозни ритуали, както е в Индия, например. Там проституцията в някои общности е легална, тъй като те жертват едно от момиченцата си на богинята, не знам коя си, и всъщност то проституира и изхранва цялото семейство. Освен това, много широко понятие. Защо говорим само за тези момичета на улицата, че пречат, че носят зарази? Не говорим за клубовете за масажи, не говорим за апартаментите, не говорим в крайна сметка и за хубавите девойки, които се продават за мерцедеси. Това защо да не е проституция? В смисъл, значи, правейки секс срещу нещо... Много широко понятие. Абсолютно. Особено в България в момента. И ние дайте сега тези на улицата да ги нападнеме, както и с хората, които употребяват наркотици зависимите. Винаги полицията се цели и законите се целят точно в тази група, която е най-уязвима, най-маргинална и най-неподкрепена. И никой не мисли за общественото здраве, в крайна сметка, защото то за това трябва да се мисли. Рени, аз провокирана от мнението на нашия зрител, бих искала да те попитам, според те пропаднали момичета ли са проститутките? Ами, явно господина не познава добре, не само той, не го виня. По-голямата част от обществото не познават добре момичетата, които са на улицата. Не са пропаднали. Напротив, аз бих казала, че много от тях са много по-морални и много по-коректни и по-откровени, отколкото голяма част от жените, които са, бих казала, порядъчни в кавички. Аз съжалявам, но така ги наричам. Има много случаи, господина каза и зададе въпрос, дали някой би си взел съпруга, която е проституираща. Аз бих му отговорила, той 100% сигурен ли е, че тази, която не е проституираща, ще бъде добрата съпруга. Да, и вярната. Да. Рени, да чуем мнение на зрител. Здравейте. Добър ден. Добър ден.